Дед. Аги, веш, губим, ще губим. Чакай да. Аз ще включа спелове. Да. Здравейте всички вибоксаги на Лего Евша, бим, клипчик и мута. Давай! Мите! Мите! Я не беше диспел! Диспел сте шо диспел? Окей. Не трябва много. Бързо е! Мите е много беше. Бързо ри! А така... Споко е Стивчо и най-великия богакъл със сигурност. Да, защото той единствената човена, знаеш. Дано пусняйте ми човека. Пусни са кифа. Чува... Сега на видеоклипа чуваш ли са? Да, и ви сте чуват. Да, чуват са. Ако иска... Адама, Ургама, Ой, че ние слава поса. Аз го бия с 10к, не, чакайте, сега ще е ка. Ми да не с 10к, аз го бия с 7500, 76. Аз тя нормална така му бия по 14к. Аз по 10. Аз спел, бе! Аз така. Кру, тебе те диспелвам последен, между другото. Кой не е? Тебе се не види. Ме най-мало мама, защо ти не разбира? Не, просто една отзад, една отдолу си, я вече... Това, мене ма диспелва на 10к. Не, аз тебе те спивам първи. Пак ще се яде. Какъв бой яде тос, момче. Аз не бях по 16 каса с Дерзи Страйки. Коста, хилвам ли тази още бе, кру? А, ти ма хилвам още бе, аз ще ли така. А, си тахта ли си, мите? Ай, после в The Hall. Тъмън да покажем... Ти сам аз. Тъмън да покажем в клипа там дупката вътре кой. Давай, ама то... Оле! Взел, спел! Опитвам се, ти има, помага ли ми? Матай! Ай, че ако умра... Чай се опитам да снимам. Ей, ти! Ой, ти е баш бутан. Чай, Стив, че ти е да. Бриди, снимай. Аре, то сте баски, боса. Кажите ми как стай на макър да махна скриншота. И те е това. Като? Парти не спела ми не е тук от тя. Ама, що да махнеш, да да махнеш. Защото съм натиснал F11 и не съм виждал нищо. Е, те само. А, ще ма хилваш ли бе? Да знам дали пия клуби. Хилвам само, че не знам, преди малко беше бъдно и не се хилваш. А, добре. Умри бе, клипчики. О, диспелчик. Хилвар, нали кажа, ще последната ли спела? Давай. Вече, защото съм подместил до. Оле, сега с Deadly Strike. Ай, може да ли получавам, защото сме в рейд, бе, брат? Ахте. Не, ще получим, бе. Е, трябва да получим. Дай да развалим партито, брато. А, нали днес това получаваме, като сме в голям рейд? Задължително получаваме. Ама, вие сте го направили сигурно на друг лут, бе, човек. Бързо, бързо. Махайте го това. Не, на Team Order. Лута е на Team Order. Ти означава, ще даде на всеки един. Ако пусняйте ми. Това да го направя това. Да го направя от Джон. Що? Що? Джон. Защо ти кой нас е Джон, като сигурно. И той няма как да вземе, ако не се телепортира по нас. Оле, после трябва да ви дам приятелство на всички, имам само на Марк. После ще дам на Митко. Тя, проче казвам. Спилът, спилът, дай. Браво. Я в Тюркушен... Ай, виждам ви, с кой ми крещи ти спилът. Тихо, виждам. Бре, аз в Тюркушен на Рота Босни. Не так. А, добре, чакай. Аз тъпахна с Лерч. Оле, ми те искаш да спидъп на клипа. Ще е велико. А, да, ще стане като танки. Меряк. Ако спреш звука. Не бе, ако го спидъп на и глас четата ни ще са като на Алвин, като е речот си. Да, там бъгва, обаче. Сичаш ли само так бъгва? Да, ой, ги перякото. Аааа! Още мъничко! Още мъничко! Искам всички неща за мен са пак. А, бой, аз ли съм танка, бе? Че ли си? Не, аз съм танка. Ама, защото си... Постоянно ми мърдаха пъцу за нахва. Не, а мен постоянно ми мърдаха пъцу. А, да, ти си танка, извиня. Ия ми си Стефчо. Анте, готови ли сте да получим това? Нищо. Да получим нищо, да. Да нищото. Готови ли сте?
И нищо не пада. И това е... нищо! Пари! Пари, брат! О, 2000. Ай, аз влизам в дупката, там ще снимам клип. Айде сега направим парти, защото сигурно... Не бе, влизате в дупката, вижте какво е яко. Чакай, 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 не влизай! Как бяха си стреби това в тилорак? Уии, уут! Why we in dead fucking hole? Баш, другото е. Пада ми ли бе? Аз падам. Да спали, че ме е ми. Ето падам, аля? Уии! Готов. Се съпърляме ли? Уии, аме. Аз скачам във въздуха! Е, гарал, тук той трябва да е бълта. Его бе, той ни захар. Ама той не мога да се бит. Не, казва съм зихар. Зихар. Ай, той е такъв, трябва да говори с него. Що бъгваш те, бе? Кой? Бач. Аз си мръдни гъзаве, нещастник. Оооо! Парти, бързо парти! Махай ти, Юниана! Добре, аре, да сме... Тя, бе, ела, ти ще. Не, не, не влизай. Аде. Ай, дай парти, малко. О, как бъдно. Ама, да, парти е много бъдно. Чакайте, чакайте, чакайте. Сега бъгвам ли? Да. Абе, топ ти не съм бил. Трябва начин биш сега. Взимаш един квест и тук на тимето му ще има едно такова скрик, че не знаете. И като цъкнеш и ще има толк, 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 толк и се появява май още един портал или нещо такова, де я знам. Не е то портал, мене на червен, нали? Портала, влизайте. Нищо, никъде, в това, мап 2. Мап 2. Навънка сега. Ей, ти биш велик клип. Браво на нас. Ти нищо не дърши да гаме в тема на лева. 2400 неща, брат. Ааа, и колко много голд, 2000 голд. Оле, айде убиме то си. Ама, ние много пъти ще умираме. Фантазма. Фантазма, ай, някой да отида ви дали фантазма. Не. Елате, всички да дойдат до мен, чухте ли? И свалете оръжията. Нали, за край на клуба. За край на клуба, всички елате до мен, да. Да, и се обърнете на крица ми, аз и свалете оръжията. За край на клуба. Дей сега, хилинг, махи. Ти махай щита, бе, какво мислиш със щита, хитрец? И... чао! Let's keep them 40s poppin', so just get buzzin', say but